Какво ще бъде решението, но то е интересно и в един друг контекст в какво финансово състояние остави държавата вече бившия редовен кабинет. Има ли проблем с пак ще го употребя с мъзнинките и кой спекулира с числата предизборно? За това ще се говорим с вече бившия заместник министр на финансите Георги Клисурски. Здравейте. Здравейте. Искате приемственост, но освободихте всички заместник министри. Помните ли, че и са тези думи? Предполагам, че са на академик Николай Денков, когато стъпи в длъжност като министр-председател през 2023 година. Точно така. Тогава той се обърна по този начин към Донев. Към бившия премиер тогава, Гулбдонев. Прав ли така. беше господин Денков тогава? Трябва да попитате него, но а, аз виждам, че академик Николай Денков в лично качество действаше точно както. А, би очаквал и преди 10 месеца да се действа спрямо него. Тоест, самосиндикално, премьер Денков не освободи никой от заместник-министрите. Аз, например, подадох молба от свое име, която той уважи и ме освободи в последствие. Да, отлично разбрахте защо ви питам. Миналата година говорихме за преемственост и че тя не се случва, понеже са освободени заместник министри, пък ето сега, например, вие като заместник министр си тръгвате от Министерството на финансите заедно с а, премьера и с финансовия министр. А отново защо? казвам. Да, да, какво ще ви се казвам. случва с приемствеността? Точно, точно защо. А, на първо място отново искам да подчертая академик Николай Денков не освободи всички заместник министри. В моя случай, например, той освободи мен. Но това беше следствие на предварително проведен разговор, който аз и министър Василев имахме с вече настоящата министърка на финансите, госпожа Людмила Петкова. И всъщност, за разлика от всъщност преди година и половина вече, когато министър Василев предаваше властта на министър Русица Велкова, сега с госпожа Петкова ние проведехме разговор какъв ще бъде управленски екип на Министерството, когато тя поеме поста. И се разбрахме съвсем колегиално, че. А, аз като фигура на заместник министр не фигурирам в тези планове, така че всичко е съгласувано. Да, ясно, тя ви е казала, че няма нужда от вашата вашите, от вашите помощ, от вашите услуги. Ами по-скоро аз казах, че а, бих искал да работя в екип единствено с министър Василев и тя каза, че това не е проблем, тъй като те са направили вътрешна организация за моя ресор, който беше бюджетния ресор. Но пък, ако бяхте останали, това нямаше ли да помогне сега да не се случва това недоразумение с парите, които твърди се били липсвали в а, фискалния резерв. Нямаше ли да помогнете да ориентирате по-добре госпожа а, Петкова? Новия финансов министр да уточня, понеже все още да. не е наложено името и достатъчно. Да, да, точно така. Аз мисля, че министр Петкова и министр Василев а, и двамата са много добре запознати с състоянието на фискалния резерв и всъщност имаше малко разминаване по отношение на това, коя точно дата се цитира за неговото ниво. А, според мен е нормално и двамата а, да искат да направят максимално много уточнения. Така че а... От къде дойде разминаването, според вас, защо? Да. Единият цитира 9,9 милиона към края на март месец, милиарда. пък а, милиарда, благодаря ви, към края на март месец, пък другия 6,7, 8 април. Нали? Точно да. Е, защо трябваше това нещо да се случи и хората да останат с впечатлението? Представете си, че че сте обикновен гражданин, който следи новинарския поток. Преди малко се шегувахме с колегите оператори. За какво би похарчил 3 милиарда, ако имаше 3 дни на разположение? Да. Е, такова впечатление остава. Да, аз преди да отговоря конкретно на въпроса, искам да кажа, че винаги, когато един министр на финансите говори, той говори, така се каже, на две основни аудитории. Първата е гражданите mm -hmm. в страната. Както казахте и вие понякога се създава едно такова чувство в гражданите, че може би има някакъв проблем или някаква липса. Другата важна аудитория, на която се говори, е всъщност международната инвеститорска общност, най-грубо казано, която постоянно наблюдава България. И всъщност много е важно според мен, като. Чакай малко, кой на кога е говорил? Господин Василев на кога е говорил? На, на всеки, един действащ, всеки един действащ финансов министр трябва да има отговорност да комуникира с двете общности. Вътрешно с гражданите и с бизнеса, да, да. външно с партньорите и с а, финансовите институции. Защо там е тук да не се оказал, един е оказало единия да говори на инвеститорите, пък другия на гражданите? Не, винаги се говори и на двете аудитории, но е важно посланията да са а, вдъхващи увереност и сигурност и за двете аудитории. По отношение на гражданите, както вие казахте, а, важно е да не ги плашим, че има някакви липси в фискалния резерв, защото сега ще коментирам разликите в числата. Същото е а, валидно по отношение на международната инвеститорска общност. Спомняте си преди повече от година тогавашният министр Русица Велкова а, заговори за някакви много високи дефицити, за потенциално участие на Международния валутен фонд в а, на да. мест така, в българската економика. Сега е същото почти се случва. Ами, подобно, подобно е, като ли имаме. бих казал, че не е до същата степен, разбира се. Пак се споменава Международния валутен фонд, какво ни е препоръчал, Пък как ние не спазваме неговите препоръки и така. Да, ами аз искам да кажа, че България е в изключително стабилно финансово състояние и нека да си поговорим малко за числата, които Айде. сега вие цитирахте. Министър Висилев цитира число към а, края на месец март. И според мен това е най-добрият подход, фискалния резерв да се а, реферира винаги към края на определен месец. а той не каза, че е към края на март. март. Ами той каза как ние оставяме фискалния Тей. резерв, <laughs> което е към края на последния изтекал да. месец, а именно март. И защо е важно да се гледа към края на месеца? Защото текущо, по време на всеки един месец, в а, фискалния резерв, така, общо взето в държавата, има множество разходи, които се извършат, съответно нивото намалява, и има множество приходи, които постъпват постоянно и нивото се покачва. А те всеки път ли варират така? Всеки Със ден. 4-5 милиарда... Сега ще ви разкажа точно 2 милиарда, за динамиката, е. да. А, отклонения от 2-3 милиарда са напълно възможни в рамките на няколко дни, зависимост от това какви плащания се извършват. А, например, в началото на всеки месец, около 5 до 7 число, се изплащат пенсиите. Общо вече, когато погледнем всички видове пенсии, говорим за разход от сорта на милиарди и 700 милиона лева. Така, Толь... и това, е всеки месец. Всеки месец, има ли нещо необичайно? Тоест, примерно, топлофикация, нещо необичайно ли? Да, сега ще ви кажа и за топлофикация, но това ви казвам. В един ден, когато се изплащат пенсиите, фискалният резерв с почти 2 милиарда намалява. Тоест, това не е нещо необикновено, особено в началото на месеца. А след това, към края на месеца и от средата месеца към втората половина на месеца, постъпват множество данъчни и неданъчни приходи, с което пък нивото малко по-плавно се увеличава. И всъщност, към края на април месец, ние отново очакваме Uh, фискалния резерв да е на ниво над 9 милиарда лева. А, всъщност... Но не 9,9, колкото беше в края на марта. Uh, мисля, че няма да е 9,9. Пак 1 милиард по-малко. Ами сега ще ви кажа защо има един а... извареден разход, който е направен, който е всъщност доста смислена инвестиция от страна на държавата и, и въпреки него ние завършваме над 9 милиарда лева. Mm -hmm. А, има си утвърден график, който аз като ресорен заместник министр всъщност Малко подписах. повече темпо ще трябва да вкараме, понеже 10 минутки са до да. Кажете какъв е този разход, накратко. разходът за топофикация е 1 милиард и 600 милиона лева. Всъщност държавата откупува дълга на топофикация. Вече топофикация не е дължник на Български енергиен холдинг, а директно на българската държава. Защо това е добре? Първо, защото БЕХ ще може да инвестира с а, този финансов ресурс и без тежестта на това финансово задължение, в нови мощности, било то ядрени, било то а, водни и други чисти технологии, за което винаги се говори, че е важно да развиваме нашата енергетика. От друга страна, топофикация, ставайки дължник вече на държавата, държавата може да подпомогне за оздравяването на дружеството, така че то да, то да има един по-добър бизнес модел и в бъдеще живот и здраве софиянци да плащат по-низки сметки. Дано това да се случи. На няколко под въпроса си го бях разбил, обаче ще ги да. обобщи в един Любомир Дацов, също бивш замфинансов министр, беше тук гост в студиото на Лора преди няколко дни. Според него има срив в бюджета. Той е изключително скептичен за данъчните постъпления, за които вие говорите, че ще се случат в края на този месец и ще възстановят тази разлика, защото да, примери, миналата година спрямо тази, за февруари месец а, приходите са с 180 милиона по-малко. февруари, миналата година към февруари тази, за март 160, 160 милиона по-малко. Та има ли проблеми с събираемостта на данъците? Абсолютно всички данъци. Да, към момента няма проблем с събираемостта на данъците. Напротив, като цяло, повечето данъци се събират доста добре. Господин Дацов, много често изразява тези мнения и аз лично. Аз съм спорил с него много пъти, но ние имаме различ... <coughs> Извинявам се. различна визия наистина за това как е, стоп, се бюджетира. Няма нужда да се фокусираме върху личността, разбира но, се, да. но, но въпросите, които той задава на тях, отговорете. Да. Ами, първо, а, и аз го слушах, господин Дацов, а той си мисли, че базата, от която тръгваме, общата економика на, на страната, ще бъде по ниска отколкото ние сме заложили. И всъщност той се базира на това, че... Днес сега сега излезна с едни данни за размера на економиката, който размер обаче към октомври, тази година ще бъде ревизиран с няколко милиарда нагоре. Тоест, той се че едни милиарди ще липсат от постъпления, ние казваме, че всъщност до към края на годината те ще си влязат. Сега, да ви кажа конкретно за а, приходите, по-малко ли са от миналата година или не. А, към момента и ДДС а, събирано от НАП, т.е. от сделки в страната. А, и всички други акцизи и постъпления при митници върват много добре, абсолютно по план както са заложени за годината. С едно изключение, това е ДЛС, а, при внос, което агенция митници събира и там причината не е по лоша събираемост, единствено а, работата на по-низки обороти е на лукава използвам... нефтохим. Ще използвам това, което говорите, трусовете в митниците, белезниците, с които видяхме да вкарат в съдебната зала бившата вече шефка Петия Банкова се отразят ли на събираемостта? Съществува ли такъв риск? Надявам се да не се отразят на събираемостта. Най-вече защото а, новото назначение за директор на митниците, а, доскоро беше заместник, изпълнителен директор на НАП, uh -huh. Георги Димов. А, така че той е професионалист, който работи много добре и се надявам да овладее да ситуацията. Но ми се струва, че това беше един ненужен трус, който се създаде в Агенция митници и по принцип такива трусове затрудняват работата. А идеята, която вие започнахте, но в крайна сметка трябва да бъде продължена от служебната власт на примитниците да се слеят, ето господин Георги Димов, може ли да е това свързващо звено? Надявам се, че може. Доколкото чух и от министър Петкова, те продължават този приоритет за сливане на двете приходни агенции, така че всъщност да станат максимално ефективни и да подобрим събираемостта в бъдеще. Много ви благодаря за този разговор. Това беше Георгий Клисурски, бивш вече заместник министр на финансите с по-успокояващи данни за това какво е финансовото ни състояние. Новиници!